Не е тайна, че фотографската кариера на Пламена Милева започва с едно голямо предизвикателство, свързано с любовта към водата и раждането на детето й. Когато той беше само на 3 месеца и половина, аз реших да направя първата си подводна фотосесия, като обединя тези две големи любови, мога да кажа, в моят живот. Предизвикателството беше изключително голямо и според мен резултата пък не беше толкова добър. Но пък все че беше хвърлена ръкавицата за нещо, което аз трябва задължително да постигна в бъдеще, защото това е нещото, с което мога да се отъждествя. Това не отказва Пламена. Амбицира се и продължава със своите стъпки в подводната фотография в Черно море. Там видимостта е по-малка заради голямото количество планктон. За разлика от това, в океаните има корали. Доста по-добра видимост, затова се снима и по-лесно. Естествено и в двата варианта има възможност от наличието на подводни течения. И когато влизаме да правим такава фотосесия, предварително, задължително трябва да сме планирали на каква дълбочина влизаме, какви са климатичните особености, в кое време ще се снима, на денонощието, защото може да бъде и нощна фотосесията. Включително дали съществуват някакви термоклинове, вълнението какво е, дали има приливи, отливи, включително, които те изключително силно влияят и на самата фотосесия. Първите успехи на Пламена не закъсняват. Тя се явява на фотографски конкурси и печели награди. Това й дава стимул да продължи да работи. Желанието й да прави снимки на по-дълбочини места налага необходимостта да вземе водолазен кетап. И така, 2014 година, като водолаз, вече второ ниво, адванс, отидах на световното първенство по подводна фотография в Ейлат, Израел. И всъщност там направих първите си дълбочинни фотосесии. Като някои от тях бяха направени на потънал кораб. Там направих и една изключително сложна фотосесия, която беше с летосветление, което трябваше да имитира биолуминесценцията на медузата под вода нощем и с която реално изключително много силно впечатлих журито и получих 2 големи награди на това световно първенство. След това Пламена работи на остров Тенерифе с модел, който сама обучава. Прави и фотосесията си на най-голяма дълбочина. Може би това е и фотосесията най-дълбока до този момент в света, която е направена с модел на принципа на акваланг. Като подводен фотограф, значи аз трябва да се съобразя с нивото и подготовката на този модел. Разбира се, с добре обучените, добре подготвени модели се работи много по-лесно. Но аз трябва да бъда готова да приема предизвикателството, всъщност да покажа този вид изкуство и на по-малко подготвените такива. За тази цел обикновено се ползва басейнова контролирана среда и за тяхно спокойствие и равновесие те снимат на дълбочина, в която реално те могат от време на време да стъпват и да се успокояват. Но предизвикателството на Пламена са дълбочинните фотосесии, а за там модела трябва да има дайвинг мастър квалификация. Там се влиза на пределна дълбочина, в която ако се обърка нещо, може да бъде фатално. Моделът трябва да бъде изключително артистичен, спокоен под водата, трябва да естествено да може да отваря очите си, реално да преценява правилните моменти, в които да изпълни конкретния замисъл на фотографа, защото много често той влиза и позира в съчетание с някое морско същество или включително на потънал кораб, пещери, където са едни доста екстремни, мога да кажа, среди за заснемане.
При по-сложните фотосесии Пламена проучва средата до всяка подробност. Правила е скици, за да визуализира идеята си. Под водата често пъти има непредвидени обстоятелства. Особено когато моделът трябва да влезе в комбинация с такова морско същество, тогава не всичко се получава така, както си планирал. Но аз мисля, че съм късметлийка наистина, защото пък подводният свят винаги ми е давал възможността да постигна много често дори по-добри резултати, отколкото съм си представила. Днес Пламена Милева е носител на десетки награди от фотографски конкурси. Като че ли с годините това не е най-важното. Не е най-важното да спечелиш поредната награда и да блеснеш като победител. По-скоро бих казала, че за момента вече имам някакви други цели, като това да обясня на хората, за да покажа на хората този вид изкуство, да го популяризирам и те да разберат, че това е наистина една необятна ниша, която крие много големи възможности. Искам да покажа на хората, че това изкуство има смисъл. Пламена от Варна казва, че не може без морето, това за нея е един съвършен свят. Свят на мълчанието, в което не бих прибавила и не бих извадила нищо. Водата за мен е един вид прераждане. Според мен всеки досег с нея отмива всичко лошо, което някога се е опитало да се прилепи към мене. И след това се чувствам много по-чиста, много по-истинска. Пламена има още много идеи. Повечето от тях са обмислени дълго време. Тъй ги в себе си и не споделя конкретните сюжети. Мога да открехна малко, че едни от набелязаните места са потъналия кораб Зенобия в Кипър. Другото е в Лос Енотес в Мексико. И третото е един природен феномен, който се намира в Тенерифе. Фотографката се надява, че един ден ще намери финансиране и ще осъществи своите идеи, които ще сподели с почитателите на това изкуство.